Възможностите за развитие на малки стопанства представиха в Монтана специалисти от Националната служба за съвети в земеделието. Проектите се финансират с европейски средства чрез Държавен фонд земеделие. От 2 ноември тази година до 6 януари 2023 тече приема по мярката 6.1 стартова помощ за млади земеделски стопани. Първото условие тук е кандидатите, физически или юридически лица, да са регистрирани като земеделски стопани, да не са навършили 40 години и през последните 24 месеца да не са извършвали земеделска дейност. Едно от по-важните условия, за да могат младите хора да кандидатстват, те е да имат икономически размер на стопанство между 8000 и 16000 евро стандартен производствен обем, или пък да са собственици на цялата налична земя в стопанството, на всички животни и така нататък. Размера на субсидията е левовата равностойност на 25 000 евро, даден на два транша. Първият транш се дава в годината на кандидатстване 12 500 евро и вторият транш от 12 500 евро се дава между втората и четвъртата година, когато кандидатът изпълни заложените цели и дейности в своя бизнес план. При предишните три приема по мярката за подпомагане на млади земеделци през 2008, 2015 и 2018 година от регион Монтана са подготвени 460 проектни предложения. Около 99% от кандидатите са реализирали своите проекти.